И здравейте хора, днешното видео, както виждате, ще играем Roblox. В момента ще играем ето тази игра. Между другото, вчера бях на живо в Twitch. Ако не знаете вече, снимам ви в Twitch. Снимам. И... пише се Атанас долна черта прото. Вчера с моя приятел почнахме да правим обер. Направихме около няколко обера. Тук оставих... между другото, аудито го взех. Купих го вчера. Не ми достигаха. Такова. Отидах. Купих го. Защото такова. И като чисто общо, както се вика, просто го купих. Трудно ги събрах тези пари. Сега ще ида да такова, защото бях забрал колко пари струваше им. Обаче супер много върви. Между това, ако някой иска да играе с мен Roblox на тази игра, пише Атанас Долна... аз пък Атанас Долна... Атанас Долна... чакайте, ще се обърках. Атанас 636382. Винаги съм в Roblox. Който ми изпраща покани, приемвам. И... като цяло приемвам покани на хората. И на вас. Така че... изпращайте ми, няма да отказвам, приятели. Както виждате, че приятелството, където сме приятели, е макс 200. Ще да кажа нещо, ма имаш късмет, че съм на клип. Ако бях на живо в Twitch, ще да видиш какво ще се случи. Какво тръгнах да казвам? Да, в момента съм на такова. Сега ще си взимам това бебинце. Ще събирам момента за него. Ето, отдолу цената. Между другото, Мерцедеса преди да взема Audi бях взел този Мерцедес. Като преди то Мерцедес карах това Audi. И от това Audi преди да го купа, защото не ми достигаха. Имах бая малко парички. Карах тази бракма, както се вика. Но обаче върши много хубава работа бракмата, нищо такова. Върши ми перфектна работа. След това, като ги събрах парите, купих аудито, оттам събирах за Мерцедеса, събрах за Мерцедеса и събирах за аудито и вчера ми останаха за съвсем малко. Направих 2-3 обера и такова. Чисто общо така ги събрах. И да, както виждате, вече съм си с аудито. Вече с него ще ме виждате. До кога не взема... има също ауди, му обаче полицейско. Чисто общо, както са такова, до кога събера пари за BMW-то. Като казах BMW и Audi, пишете ми в коментарите коя ви е любимата кола. BMW или Audi. На мен, ако трябва да съм честен, и двете марки ма кефат. И да. Както ви казах, вече стримам в Twitch. Така че... чак само да влезна на смяна. Чакай, аз май вече не работих тук, бе. Работих в медиците, т.е. като лекар. С бърза помощ, така че вече такъв работа. Сега трябва да ида до бензостанция, да мога да
взема кинти. Айде, маните са, бе, глей. Ще мина на жълто, заради те полицаи. Ах, да ви се не види. Губяйте, ме. Нали си купих аудито, не ми тук. Това е якото, че на тази игра, че е като ролплей. Това ма кефи в тази игра. И може да правиш лобери. Абе, като цяло и колите ма кефът. Между другото, ако става за въпрос, не знам, че е бърза по принцип колата. Всички коли, както викаха, как викаше моя приятел, няма значение колата каква е. Важното кой кара, кой не са, т.е. кой кара. Ако караш добре и си направил Uber, окей, ще избягаш. Но ако не можеш, това няма как да е такова. Аз колко такова имам? Значи... 3 трябва да си махна. Сладки ти от един път трябва да махна и готови сме. Какво тръгнах да казвам? Адам и такова. Зависи кой кара. А ако кара, примерно такъв, където не е свикнал с играта, както моят приятел Дейвид, вие ще го познати. Трябва да го познати. Някой ги познава, защото аз ми излиза с тях, но другите, които не го познават, отивайте в неговия канал, ще напиша, питайте му в това. По принцип му забрах името, мисля, че беше на английски Дейвид долна черта 94, мисля, че. Ако не е така, ще питайте му в чата в пишете. Тоест, като влена в... Между другото, днес ще съм наживо в Twitch, така че в Twitch мога ми пишете, как се казва, аз ще ви кажа. Жена от Roblox и ще ви покажа това. Ще ви показвам това канала му. И просто давам и пълна газ. И бързо набирам, между другото, кефи, колите най-много ма кефът, като набират бързо. Защото обаче това няма спирачки. Не му губиха. Добре. Това вече ще го правя винаги. Като се засили, като нямам спирачки, просто се фръля. Между другото, още нещо. Ако не мога да спрети, ако сте, примерно, дигнали около 100 и нещо и не мога да спрети, просто ето вижте. Гледайте сега. Не мога да спра, просто качите и тя се спира колата сама. Така че, както ви казах, ще има след нова година ще почна с клиповете, но обаче тоест помислих поне един клип в ваканцията да мога да направя клип и след това почвам от лаптопа да снимам. Като цяло, само този клип е само да ви кажа, че съм си купил аудито и че събирам за БВ-то и за такова. И да ви кажа, че стримам в Twitch. Така че, ако
Верно ли бе? Се завърши тук. Хора, виж как ми бъгна, като изгледнах от играта. С това ще направя така. Ще се хвърля, ще лефна. И ще е такова. И ще спра в клипа, защото няма в момента ще са такова. Както ви казах, днес ще съм наживо в Twitch. Последно. Вечерта ми около 2 пъти ще съм наживо днеска. Затова като цяло само днеска ще снимам в Twitch 2 пъти. За сега, поне така си мислям. Ако стане нещо да снимам и ако трябва да съм наживо и през другите дни, просто влизайте, ще си говорим и както такова просто ще си говорим и няма да изобщо ни пука. Така че в Twitch между другото повече снимам. Ама знаете, другата година, 2024 година, ще скъсваме с стримове, с клипове, като цяло всичко ще се скъсваме да играем. Тези дни не съм включвал конзолата, може да има клип за някаква игра ще видя. Ма като цяло, както ви казах, лаптоп, като си го взема, ще има там Roblox. И да, както ви казах, абонирайте се за канала ми, харесайте го. Пишете ми в Twitch името Атанас долна черта прото. Пишете ми тук името Атанас 636382. И ако има нещо, пишете ми в Twitch, както такова, като съм на живо, като цяло, важното да такова. Влизайте като съм на живо, влизайте в лайфовите. Между другото, ето ви в TikTok-а. Сега като влеза в TikTok ще завърна. Ето ми в TikTok-а, така че таковайте като цяло. Ето го канала и в TikTok. Така че абонирайте се за канала тук в YouTube. Абонирайте се тук. Така да е. Фолнете ма тук. Отивайте, пишете в който има Twitch, Атанас долна черта прото, пишете ми в Roblox, може да ми пишете, който ме написа името, така че хора, чао от мен, ще се видим после. До вечер. Чао.